Митко, моля те, за първото е пълна филмация, никакъв шанс. Второто, изпей любимата си песничка на Крискота. Обичам да се забавлявам в заведения, затварям и когато се събудиш, най-често аз си лягам, разбрано първи казвам, пак парчето налазвам, като почна да разбирам, обичам да консумирам, разрешена любов, да ти черпя цяла вечер, аз не съм готов, истории от нощи, джобовете празни, спомени ужасни, това е лудост, пак се е случило някаква глупост. Влизам от вас само по къси гъщета и питам, има ли в мене вот чупета, а тя се прави на лудата, невидялата ми чувата, шанси ми е 100 над нулата. Дигам на здравица. За тази красавица сутринта видях началото брадавица. Търсиш си американски пар, джоба с цифра, а твоята титла е българска кипла. Аре, мързина по-натал. Иначе нямам съзнание цялата. Нещо специално за теб. Димитър Безер. Ти си най-големият пич от цялата планета. Аре, и оправи си и там, където се пребил. Смисъл. Да,